Добре дошли на всички. Аз ще използвам микрофон. Малко тук ще има кабели, но това е за да може да чуват добре тези, които са онлайн, част от нашата среща тази вечер. И така, моето име е Стоил Палхутев, за тези, които не ме познават. На 47 години, предприемач от над 20 години. И защо аз ви представям това, след малко ще разберете. Ако можеше с едно щракане на пръсти да ви предам това, което знам, би го направил. Но ще гледам в рамките на тези 35-40 минути да ви предам наистина най-важното, защото това, което започва в България, това, което вече се развива по света, е нещо наистина много интересно, много полезно. И вярвам, че има потенциала да промени дори човешката история. Не напразно сложих този слайд. Всъщност ще говорим за един проект на китайското правителство, което има много сериозен потенциал. И най-хубавото е, че този проект е вече в България от 1 февруари. Тоест, от няколко месеца ние вече го развиваме и смятам, че този тестов период показва много изключително добри резултати, което лично мен много ме радва. За какво става въпрос? Какво виждаме на екрана? Виждаме 5 световни изобретения, нали така? Неща, които всеки един познава. 5 изобретения, които можем да кажем, че са променили човешката история днес. Не можем да си представим живота без някой от тях. Но въпросът ми е какво е общото между всички тях? Кое ги обединява? Има толкова прекрасни иновации, открития и така нататък. Кое обединява точно тези 5? Всъщност, тези 5 са удостоени с най-високото световно признание. И то се нарича за особен принос в развитието на човечеството. За тази награда е учредена преди 100 години. И за тези 100 години само 5 фундаментални изобретения са удостоени с този най-висок приз. Но до 1998 година. Какво се случва през тази година? Всъщност, тогава на света е представено едно ново, в кавички, откритие. Всъщност това не е човешко изобретение, а това е един природен ресурс. И не само, че е природен ресурс, но е с 3000 годишна история. Става въпрос за китайският боров прашец. Всъщност, ако погледнем от всичко това, което виждаме, можем да кажем, че китайският боров прашец, заради това световно признание, което е получило за особен принос в развитието на човечеството, то се нарежда наравно с всички тези фундаментални изобретения, за които вече говорим. И ясно е, че тази вечер ще става въпрос за този уникален ресурс. И откъде мога да започна? Всъщност, китайското правителство обявява този ресурс, природен ресурс, за национално богатство, за стратегическа суровина и през 1995 година, преди 20 години, създава специално подразделение към военно-промишления комплекс на страната за неговото усвояване и развитие. И се ражда тази държавна корпорация New Era Health Industry. Всъщност, от тогава започват изследвания, клинични изпитания и така нататък. Всъщност, на основата на боровия прашец, този известен китайски професор диетолог Чао Лин създава програма, наречена доктор на себе си. Защо доктор на себе си? Защото всеки сам може да определи какво му е необходимо за какво заболяване. Той е извел 27 групи основни заболявания в човека и приложението на тези продукти на базата на боровия прашец за постигане на най-добри резултати. Всъщност, развитието през тези 20 години е доста последователно и стратегически. През първите 10 години до 2006 година този проект се развива изключително в затворен формат. Само елита на Китай има достъп до тези продукти. 2006 до 2011 година разпространението е само в Китай. Едва 2011 година правителството дава зелена светлина този проект да започне своето международно развитие.
Виждате, през 2013 година е открито официалното представителство в Русия и от тогава имаме вече на разбираем език. Казвам разбираем, защото китайски малко хора разбират извън китайците, но руски, английски вече имаме доста информация и всъщност благодарение на това ние днес научихме за този проект и вече го развиваме в България. Лично аз, когато в края на миналата година се запознах за първи път, подобно на вас, само че изгледах един видеоклип, който много ме впечатли, много ме, развълнува за това, което предстои. Аз не се двумях, взех си самолета и отидах да проверя лично. И то в Русия. Защото там имаше специално събитие. Миналата година, в края на миналата година, декември месец, имаше една година празник от отварянето на руския пазар и бяха дошли ръководството на компанията и ръководителите на този проект. Всъщност тази снимка, която виждате, е от тогава. Декември месец аз отидох, видях, убедих се и това беше началото на старта да започнем този проект в България. Между другото, това всъщност е и моята първа среща с първи милиардер в живота ми, това е господин Лю Вен Мин от Китай, е един от основните ръководители на този проект като цяло в света и в Китай, разбира се. Така, какво ще видите тази вечер? Ще видите информация за компанията, за продуктите, за резултатите. Ще ви покажем някои интересни резултати в България, дори бих казал. Възможности за партньорство с компанията и с този проект. Защото аз го наричам проект, дългосрочен проект. Той започна преди 20 години. Но следващите 40-50 години, аз съм сигурен, че той ще се развива доста динамично. Но, за да поставя равен старт пред хората, които знаят как да оценят един бизнес, една идея, и за тези, които все още не знаят, искам да поставя този равен старт, като ви дам 4 принципа. 4 принципа как да оцените един бизнес. Това бяха, между другото, принципите, които аз използвах, за да взема решение дали си струва да се взема с този проект, дали е стойностен той. И нека да видим кои са тези 4 принципа съвсем накратко. На първо място, огромен разрастващ се пазар. Ако днес сте най-големия производител на грамофонни плочи, това би ли имало някакво значение? Не, разбира се. Няма никакво значение колко си голям в една индустрия, чието време си е отишло. На второ място, уникален и търсен продукт. Първо за уникалността. Ако вашият продукт, какъвто и да е той, в която и да е бизнес сфера, не е уникален, вие ще трябва да се конкурирате с всеки един на пазара. И който предложи най-добрите условия, най-добрата цена, взима клиента. От друга страна обаче, ако вашият продукт е уникален, вашите клиенти ще трябва да го взимат от вас. И вие ще имате стабилен бизнес. На второ място, относно консумативността. Ако вашият продукт не е консуматив, един път в живота хората си го купуват. Вие не можете да разчитате на стабилен бизнес, на постоянни продажби. Напротив, вие искате повтарящи се ежедневни, ежеседмични, ежемесечни продажби или търсене на този продукт и тогава вие имате наистина стабилен бизнес. На трето място, определяне на правилното време. Тук говоря главно за тенденциите. В цялата икономическа история е имало хора, които са печелили пари и които са губили пари. Онези, които са разпознавали тенденциите, са успявали. А онези, които са ги пренебрегвали, всъщност са губили. Няма никакво значение колко дълго сме работили нещо, правили нещо или колко дълго сме се образовали в определена сфера. Важно е дали се намираме в началото на една тенденция или тя предстои да се развие. И на четвърто място, за да имаме наистина успешен проект, наистина успешен бизнес, това е нещо много важно. Умение да ставаш финансов лост или да има леверидж момент в този бизнес. Какво означава това? Ще дам малко повече пояснение, защото не ни учат нито в училище, нито в университета. Какво означава това и как да се възползваме от лоста. Аз ще използвам една диаграма. Диаграма, на която има една картинка, която е толкова известна, че всеки ще я познае. Картинката с Архимед и неговото прословуто изявление: дайте ми лост и опорна точка и аз ще повдигна земята. Всъщност, leverage означава лост. В света на материята това е
Може да е физически лост, може да е друг вид лост. В света на бизнеса това е финансов лост. С други думи, леверидж или лоста е инструмент, средство, чрез което ние увеличаваме крайният резултат от нашите вложени усилия. И ще ви дам пример. Например, ако искате да повдигнете един двигател на автомобил и използвате своята физическа сила, не всеки би го направил, но да кажем, че вие сте много силен. Ще използвате цялата си физическа сила и тези 100-200 кг, колкото тежи един двигател, може да го повдигнете. Но ще е доста трудно. Как можем да използваме лостова система, така че с малко усилие да свършим същата работа? Като използваме лебедка, кранче, повдигач някакъв. Натискаме на копче и лебедката или повдигача върши нашата работа. Ето това е лост, който ние използваме, за да постигнем крайния резултат, същия крайен резултат, но с много по-малко усилие. Обобщавам, лост е средство, чрез което ние усилваме крайният резултат на вложеното от нас. И така, в света на бизнеса, това е една диаграма, която ни показва, че имаме, освен класическия линеен бизнес, който е познат на всеки, и така наречения експоненциален бизнес. Какво означава това? Това означава, че в този бизнес има леверидж. Или, с други думи, малко усилия в един момент водят до огромен резултат. Или този бизнес модел води до нелинейни доходи. След малко ще стане малко по-ясно за какво говоря, но това, което искам да ви остане, е, че чрез леверидж в даден бизнес модел ние можем да създадем благосъстояние, а не просто някакъв доход. И да разчупим всеобщото разбиране, че за да се пенсионираш, говоря да имаш доходи без да трябва да ходиш на работа, трябва да работиш 40 години. Не, ако имаш леверидж, ти можеш да се пенсионираш след 3 години. Звучи малко, утопично, но след малко ще ви покажа как в действителност става това. Ето един пример за лостова система. Това са социалните мрежи. Социалните мрежи, Facebook, Twitter и така нататък. Знаете ги. Предават информация. Един човек пуска информация на 4 други, те на още по 3 и в един момент за минути, часове, тази информация достига целия свят. Чрез силата на социалните мрежи. Това е вид лост за усилване на крайният резултат. Окей, добре. Нека да преминем нататък. Говорим за уникален и търсен продукт. Затова ще ви дам малко повече информация относно този уникален продукт, наречен боров прашец. Между другото, много е интересно, защо китайците правителството обявява този продукт за национално богатство. Първо, заради неговия състав. След малко ще разберете какъв е той и какво прави. Но другата важна причина е, че те са световен монополист в притежаването на този природен ресурс. 95% от вида бор, който става за човешка консумация, е на територията на Китай. Разбира се, на човечеството са познати около 100 вида бор, но само 2 от тях, това е китайския маслен бор и борът масон, са годни да се произвеждат продукти за човешка консумация. И всъщност 95% от световните залежи са на територията на Китай. И така, защо на този продукт е отредено такова специално признание и внимание? Ами защото, разбира се, има много добри продукти по света. Плодове, зеленчуци, природни, говоря за природни ресурси. И всеки един е важен за това човек да поддържа своето здраве. Всеки един доставя определени минерали, витамини, ферменти или каквото е да е там. Но единствено, и това учените са единодушни, единствено в боровият прашец се съдържа всичко това, което е необходимо на човешкият организъм да съществува самостоятелно. Той съдържа над 260, ако трябва да съм точен, 268 съставки, компонента от всякакъв характер, микро-макроелементи, витамини, минерали, аминокиселини, ферменти и така нататък. И той може да се нарече най-добрата пълноценна храна, това не е лекарство,
но пълноценна храна, която човек познава. Това е един от продуктите. Втората фундаментална суровина или продукт, който разработва китайското правителство чрез тази програма и компания, това е екстракта от бамбукови листа. Не знам дали знаете, но причина номер 1 за световната смъртност не е нито рака, нито спина, нито което да е друго заболяване, а сърдечно-съдовите и мозъчно-съдовите заболявания. Световната здравна организация прогнозира, че само след 5 години 50% ще се увеличат тези заболявания, за съжаление. Всъщност, какво са открили китайските учени? Търсейки решение на този световен проблем, те установяват, че китайската панда не боледува от сърдечно-съдови заболявания. Интересно, явно и при тях има такива. И установяват, че причината е, че тя се храни изключително с бамбукови листа. Аз го проверих лично. Една панда на ден изяжда между 15 и 30 кг бамбукови листа. Оказва се, че свойството на бамбука и на екстракта от бамбукови листа, който те извличат, има способността да регулира липидите, тези налепи в кръвоносните съдове в човека и да разрежда кръвта, което всъщност е една от причините сгъстяването на тези сърдечни заболявания и да създава среда, в която не могат да се развиват паразити и бактерии. С други думи, бамбук на здравето се нарича този продукт, изчиства човешкият организъм, а боровия прашец от своя страна го храни и то на клетъчно ниво. Това е един запис, който виждате от китайските фармакологии. Затова ви казах, че почти 3000 годишна историята на приложението, на приемането на този боров прашец. Всъщност, това е причината китайските императори да живеят толкова дълго, 2,5 пъти по-дълго от своите съвременници. Сякаш са открили еликсира на младостта, нали? Другото интересно, и това е признанието относно не само качеството, относно въздействието на тези продукти. Китайската космическа промишленост е одобрила единствено продуктите на New Era, на тази компания, боровия прашец, бамбука на здравето и другата гама продукти, които след малко ще запознаете с тях, да бъдат част от продуктите, които те поддържат и възстановяват здравето на своите астронавти. Това е изключително голямо признание, като имате предвид, че в Китай има над 4000 биологично активни хранителни добавки на пазара. Нали? Единствено и на всяка опаковка ще видите, стои ето този знак. Това е знак, на който пише специална оздравителна продукция, health food, за китайската астронавтика. Така, учените, благодарение на свойството на боровия прашец, предполагат, че в скоро време той може да замени всички продукти за здраве, които човек ползва. И през 2010 година Министерството на здравето на Китай прави това доста революционно изявление на базата на тези изследвания, че боровия прашец GuoGen, между другото, е държавния бранд, търговската марка, под която те популяризират тези продукти и програмата Доктор на себе си. GuoGen означава национално съкровище, национално богатство. Наистина имат много сериозни намерения и очакване, че той може да замени, благодарение на своите качества, всички тези продукти за здраве, които хората ползват, за да си поддържат здравето. Така, след презентацията може да разгледате тези продукти. Разбира се, на базата на боровия прашец има и други такива, които са, разбира се, за конкретни заболявания. Част от програмата Доктор на себе си ще ви отговоря на въпроси и след презентацията. На второ място, говорим за огромен пазар. Говорим за тенденция и за това на къде върви развитието на този проект. Това е една диаграма, която показва всъщност начина, по който се популяризира този проект. Или с други думи, Tell a Friend стратегията, предай нататък добрата вест. Тук виждаме различни такива схеми, различни диаграми, които показват всъщност, че чрез личната препоръка, чрез споделяне новините
информацията се предава доста бързо. Интересното е, че именно този подход използва тази компания. Китайската държава е първата в света, която избира този подход, а не класическото популяризиране, реклами и така нататък, за да може хората да научат. Защо? Защото най-добре говорят резултатите. За тези 20 години вече милиони хора са подобрили и възстановили своето здраве. И това е най-добрата атестация, най-добрата реклама. Ще ви покажа една статистика. Статистика, която смятам, че говори повече от 1000 думи. И тя се прави всяка година. Това е една класация на 100 най-големи компании в света в индустрията на директните продажби или тези, които използват личния подход за популяризиране на своите продукти. И аз съм поставил 2011 година и резултатите от 2014, класацията от 2014 година. Защо тези две години? Защото 2011 година е първата година, в която има официална статистика. Преди това ви казах, това е първата година, в която на международната сцена се появява New Era. И виждаме, че тя е първата си година на международната сцена на 18-то място с годишен оборот от 555 милиона долара. За някой може да е впечатляващо, за някой не чак толкова. Но това, което мен ме впечатли, е следващото. Само 3 години по-късно, или дори 4 да ги кажем, 2014 година, оборотът на компанията е почти двоен. Търсенето на продуктите е почти двойно. Само за 4 години. За мен това е тенденция. Преди малко говорихме. Ако искаш сериозно развитие, ти трябва да си в началото на една тенденция. За мен това е много сериозна тенденция. Не е напразно. До 2020 година правителството, тъй като компанията е на пряко подчинение на правителството на Китай, е дало задача на ръководството на компанията тя да се развие и да бъде в топ 3 на тази класация, с годишен оборот не по-малко от 10 милиарда долара. Доста работа трябва да бъде свършена, но като знам как работят китайците, аз преди 3 години бях в Шанхай, аз съм сигурен, че ще го изпълнят този таргет, тази цел. Когато бях в Русия декември месец и видях всичко, аз питах директно ръководството на компанията. Как от тук нататък ще се развива този проект? И те ми казаха, ние няма да правим наши представителства във всяка една държава. В момента имат в Китай, Хонг-Конг, международен офис, 3-4 държави в Азия и в Европа, в Русия. И те ми казаха, ние няма да правим наши представителства за сега във всяка държава, но ще работим с предприемачи в различни региони на света, които искат заедно да развием този уникален проект. Така, има една такава крилата фраза в Китай, че пътя на Куприната е вече минало. Пътя на бъдещето всъщност е боровия прашец. И така се взех с този проект. Взех първите мостри. В края на месец януари те бяха регистрирани в България в Агенцията по храните. И в началото на февруари, както ви казах, той вече е задвижен в България официално. Но нека да ви кажа и малко за модела, малко за мотивацията, защо хората се вземат с този проект. Разбира се, първо, че това е нещо добро не само за Китай, това е добро за цялото човечество. Кой не иска да бъде здрав? Когато човек се разболее и е налегло, ни казва, занесете му до офиса да подпише още един документ. Не. Хората казват, искам да оздравея, искам да стана от леглото. Затова това е тенденция. Но в този аспект на мисли, модела, който са избрали от човек на човек да го популяризират, има и своята прекрасна страна за възнаграждение. И аз ще ви дам малко детайли как се формира то. Едно отклонение малко. Когато човек прави бизнес, в случая говоря малко икономически, когато човек прави бизнес е важно той да има перспектива, да е надежден, сигурен, дългосрочен. Това, което мога да ви кажа, че New Era като компания е една от трите с най-висока степен надежност в Китай. А знаете, Китай декември месец стана икономика номер 1 в света. Другите две, рейтинг 3 пъти А, това са рейтинги, които се дават на държави и на компании. Другите две компании в Китай, това са Националната банка на Китай и Националната петролна компания.
т.е. на изключително високо държавно ниво. И така, как се възнаграждават партньорите, тези, които се вземат и които партнират в развитието на този проект? Всъщност 68% от целия оборот в компанията е бюджет възнаграждение. Сега, когато за първи път аз видях това нещо, си казах, или продуктите са много скъпи, или суровината е безплатна. За моя радост се оказа второто. Да, това е безплатна суровина, тъй като е на територията на държавната собственост на Китай, държавата. И как се формират тези възнаграждения, този бюджет, как се разпределя? В 6 източника, чрез 6 направления. Така, аз няма да ви давам много детайли, но бих искал да видите голямата картина. Как те се разпределят и защо е толкова мотивиращо човек, грижайки се за здравето, и да го препоръчва. Това са 6 направления. Разбира се, има възнаграждение за препоръка, има възнаграждение за оборота, който се прави, т.е. за движението на продуктите в мрежата, за разширение, за развитие. Има два момента, които искам да акцентирам. Всъщност, първият е, че когато човек придобие това право да се нарече партньор на компанията, има определени условия, разбира се, това право е пожизнено. Тоест, ти не се доказваш всеки месец, всяка година, или няма изискване към тебе нещо да направиш, за да си продължиш този статут. Не, ти веднъж си го придобил и то е пожизнено. Което е много, как да кажа, много либерално, много натягащо относно работата, която вършим. На второ място, че всички обороти или всички резултати от нашето партньорство с компанията са с натрупване. Т.е. те се регистрират и не се зануляват всеки месец или всяка година на някакъв период от време. Не. Ние не започваме отново всеки месец да се доказваме какви обороти правим или колко сме добри в препоръките. Не. Всичките резултати се отчитат с натрупване, което всъщност означава, че всеки един въпрос на време, някой може за 3 месеца, някой за 6 месеца, за 1 година или за 3 години, няма никакво значение, човек може да постигне феноменални резултати. И след малко аз ще ви покажа реални примери. И второто нещо, което искам да обърна внимание, е на източник на доход номер 5 и номер 6. Защо? Защото именно тук, чрез тези два източника, се изявява този леверидж, който ние имаме в този бизнес модел. Защото чрез него ние, свършвайки веднъж дадена работа, получаваме възнаграждение отново и отново. Тези, които са наемни служители, на трудов договор, работодателят да ви плаща всеки месец за веднъж свършена работа и отново, и отново, и отново, не, разбира се. За веднъж свършена работа и ви плащат веднъж. Нали? Така е, нормално е. Това е прието. Отиваш, работиш 1 час и ти плащат за 1 час. Утре не ти плащат за вчерашния час, трябва отново да си го изработиш. Тук този модел, чрез левериджа, който съдържа, за веднъж свършена работа ти плащат отново и отново. Нещо подобно на авторски хонорар. И какво означава 6% и какво означава 2%? 6% от руско-европейският оборот на компанията се разпределя като бюджет възнаграждения между всички партньори, които веднъж са достигнали определено ниво на развитие. За колко време, след малко ще ви покажа, това се получава. Когато обаче човек постигне още по-добри резултати, той придобива правото да получава дял от 2% от световния оборот на компанията. Помните ли, аз ви казах преди малко, до 2020 година той ще бъде около 10 милиарда долара. Или само тези 2% от целия бюджет възнаграждение ще бъдат 200 милиона лева. 200 милиона долара, извинете. На година. Точно така. Тоест, изключително щедър план за възнаграждение. И така, какво искам да ви покажа? Използвайки този модел, в който съществува леверидж, това е много важно и затова го акцентирам. Аз ви казах, човек може да се пенсионира след 3 години. Но в следващия слайд, който ще ви покажа, всъщност показва
мой партньор, който се пенсионира вече, само след 9 месеца участие в този проект. И как изглежда тази картинка? Всъщност това е скриншот от резултатите на партньор се казва Олга Каурова от Русия. 9 месеца след като се присъединява към проекта, това е резултата за месец януари 2015 година. Всъщност, целта ми не е да ви покажа месечният ти чек, който е над $2000 в случая за тези 9 месеца, но частта, която се пада на така наречената първа държавна пенсия или първи пасивен доход, пенсионен доход, който е в размер на $692. С други думи, за 9 месеца тя е постигнала ниво, което й дава право ето на тези част от тези 6%. Затова ви казах, времето, което човек може да го постигне, тя го е направила за 9 месеца. Горе-долу в България това нещо ще го направим за 1 година. Нали? Но дори за 2 години, дори за 3 години човек да го направи. Нали? Има разлика между това да работиш 3 години и да имаш $692 пенсия, или да работиш 40 години и колко може да имаш $100, 200? Нали? Тоест, относно щедростта, струва си човек да обърне внимание на този проект. Както ви казах, от 1 февруари той е вече в България. И ние, това са едни от първите срещи, които правим. По този начин ние го популяризираме. До този момент, за тези, може би 6 месеца вече, без да имаме складове на личности, само поради интереса на хората, поради резултатите, които имаме и си поръчват, ние сме направили, може би, над $5000 оборот. Нямаме още наличности. Чакаме по 20 дена, в началото чакаме по 30 дена за доставка, но, както ви казах, силата е в резултатите. Създадохме и информативен сайт. Сайт, на който човек може да получи доста повече информация и всъщност той помага за развитието на този проект. Няма нужда ние да учим всичко. Имаме система, която е толкова проста, че всеки може да я приложи. Не се изиска да продаваме. И най-хубавото е, че ни отнема много време. Имаме ресурси, инструменти, чрез които ние ползваме и вече познатото понятие leverage върши нашата работа. Тоест, с по-малко усилия постигаме тези резултати. Това е сайта, на който може да се запознаете с повече информация. Вероятно вече възниква въпроса, добре, ако ми хареса това, как се става партньор? Какви са условията? Те са написани тук. 2. Да се попълни онлайн регистрационна форма на същия този сайт. Има меню, бизнес с New Era. Там е публикувана тази форма и да се изберат продукти, първоначални продукти, които човек да опита и да се убеди в тяхното действие. И това е всичко. Еднократно. Тоест няма някакви такси или допълнителни плащания, каквото и да било. И разбира се, получавате всички тези и доста други привилегии. Уникален номер в системата, чрез който се отчитат всички резултати, които ти постигаш в компанията и получаваш справедливо възнаграждение, разбира се. Право на целият този бюджет, който се разпределя между всички, които предвижват този проект. Ако се чудите дали това е за вас, разбира се, човек може да има различна мотивация. Може да иска да подобри здравето си, своето или здравето на своите приятели, роднини, или някои от тези причини. Хора искат допълнителен доход към семейния бюджет или сериозни доходи да постигнат. Този проект го позволява. Зависи кой какво иска. Може би някой му е писнал да има шеф и искам да има свой бизнес или пък да има повече свободно време. Защото тук ти можеш да работиш към проекта когато искаш, колкото искаш и с когото искаш. Разбира се, има обучение, което човек трябва да мине, за да може да разбере как да го прави ефективно. И въпросът ми е, кое е за вас или кое е за теб приоритет номер 1? Ако някъде тук видиш себе си, вероятно това ще бъде добър проект за теб. Обърни му по-сериозно внимание. Ако обаче нямаш
Нито една от тези мотивации. Или неща свързани с здравето. Може би този бизнес или този проект не е за теб. И няма нищо лошо в това. Преди да завършим, искам да ви помоля да се обърнете към човека след презентацията, който ви е поканял тук тази вечер. Той ще ви даде малко повече от стъпките, които ние правим, за да развиваме този проект. Ако, разбира се, вие искате. Поискайте си тази книга. Сега, тя е безплатна, но само за 48 часа. Какво означава това? Какво означава това? Това от нея е достатъчно да прочете първите 4 глави. 4 лекции. За около 20 минути ще ги изчетете. И ще разберете кои са първите стъпки, които ние правим, за да развиваме този проект. И ако вие сте като мен, вие ще се влюбите в тази система. Така че, но, ако не ви хареса това, което ще прочетете, няма нищо лошо. Вие си оставате приятели с вашите приятели, но трябва да му върнете книжката. Ако не я върнете, означава, че ви е харесал. Тогава тя ще стане за вас и аз ще се радвам да бъдем заедно в този проект. Да работим заедно. Това е нещо, което ми е любимо. Никога не е късно да започнеш. Понякога някои хората си казват, може би съм твърде стар или твърде млад. Нали? Казвам ви, никога не е късно. 20 години аз правих класически бизнес. Създадох бизнес за милиони, спечелих милиони и загубих милиони. За съжаление, късно разбрах, че трябва да фалираш бързо и ефтино. Аз фалирах бавно и скъпо. Да, но никога не е късно човек да започне нещо ново. Ако това нещо тази вечер ви е докоснало някак си, разчуплете го, питайте, задавайте въпроси. И ако вашите приятели не могат да ви отговорят, елате с тях при мен. Много ви благодаря за вниманието. Тук може да разгледате вече извън официалната част продуктите. Двата основни продукта, за които говорихме, боровия прашец и бамбука на здравето, са ето тези. Аз ще ги пусна да ги разгледате. Това са базовите. Тези два, както казах, те съставляват 80% от целия оборот в компания. Тоест това са най-популярните, най-използваните. И те са включени във всяка една програма от програмата Доктор на себе си, за всяко едно заболяване. Но има и други, които усилват определени въздействия. Например, боров прашец за черен дроб, боров прашец с олигозахариди, боров прашец с плодове и зеленчуци, боров прашец с мляко. Има и вино, и кафе. Да, има и други, но в България тези два всъщност са основните, които ние доставяме. И въпреки това, ние имаме изключително добри резултати. Аз бих помолил двама човека тая вечер да споделят всеки с по 2 минути. Сега, това е извън сценария. И аз умишлено не ги предупредих, за да бъде естествено. Да не кажете сега, тук той дойде и се изрецитира. Първият човек е Славка. Славче, ела, ако обичаш тук. Преди седмица тя ми написа нещо по Фейсбук и искам да го кажеш на хората така, както си ми го написала. Нали, какъв е бил проблема? Говорим за приложението, за резултатите от приложението на тези продукти. Какъв е бил проблема? Какво сте ползвали и какъв е резултата? Проблема е висок холестерол, използвани са бамбуки, боров прашец, два бамбука и 2 борови прашеца в продължение на 1 месец и 2 дни. 2 борови прашеци и 2 бамбука на ден или не, 3 пъти на ден? Опаковка. За целия период, добре. 2 бамбука и 2 борови прашеца, периода е месец и 10 дни или нещо такова, даже по-малко. Добре. Нивата на холестерол в началото на моята леля бяха 8,74, което не знам какво значи, но е високо, при граница 5-6 ми се струва. И в момента, в който тя отиде да си направи съзнателно
изследване. След използването? След използването, ама тя още ви продължава да ги пие. Добре. Показатели е 7,14. Почти единица и нещо. Свалено Да. надолу. Без да ползва други Не, тя не желая да лекарства. ползва, нейният лекар ви препоръча някакви лекарства, но те влияят на черния дроб, тя отказа да ги пие. За холестерола точно преди 3 месеца беше пила билкови продукти, които бяха препоръчени от Билкар, които обаче бяха с неизвестен състав. Той каза, че са минерали или билки. Не пожела. Веднага след приемането отиде и си направи изследване. Беше мръднало от 8,74 на 8,60. Да. И тя каза, скептично настроена към това, ще изпия последния бъркоч, поредния бъркоч, но се оказа, че този бъркоч си каза думата. Ами аз ти препоръчвам другия път да я доведеш тук тази Леля. Не, няма нужда, тя просто си поръчва вече на килограм. Добре. Добре, благодаря ти. Втория човек, който искам да си каже резултатите, е Стела. Казвам, изненадващо разбрах, че имам проблеми с чернодробните показатели, завишени с 4 пъти над горната граница на нормата. Би ли дошла малко насам, за да може да се чува, да се чува и от онлайн, добре? И всъщност направих едно междинно изследване. След около 7-8 дена, може би, пиене вече на програмата Доктор на себе си за черен дроб специално. Бяха на половината смъкнати и след още 3 седмици, значи общо взето около месец най-много е било, направо се изчистиха, всичките в нормата. И са вече в нормата, да. Супер. Ами за тези двата, които са чернодробните, да. Те са над 180 бяха като стойности. При граница около 40 максимални стойности. А имаш ли ги документирани тези показатели? Имам. Но по принцип може ги. Чудесно. Благодаря ти. Сега, виждам, че има и други желаящи. Аз не исках да отделям много време, но нали, ако някой иска да направи добро, не трябва да го спираш. Нали? Това е добър принцип. Люси? Да, трябва да дойдеш тук. Вие ще видите програмите вътре в сайта така или иначе. Аз нямам прощел в дясната тазобедрена. Почти изразходен е целият. И програма за проблеми, ревматизъм, там и така че са описани с доста сериозна дозировка. Най-добре е между 1 и 3 месеца. Аз се пих само 1 месец и жена ми първа откри подобренията. Преди не можех да правя определени движения с крака си. След като тя видя, че правя нови за мен движения, каза явно и вчера, тъй като изтелки нося за повдигане на накасяването на крака, вчера се наложи да си вържа обувка за първи път от година насам. Всички други гледам да ги вземем без да ги връзвам. И в последните няколко години тя ми връзва дясната обувка. А вчера се я вързах сам. Тъй, че нали, за мен това е изключителен резултат. Тя си има нейните за отделителната система, работят прекрасно продуктите. Ние не сме били привърженици на такъв тип продукти. Особено тя. Но сега... Добре, благодаря ти, Люси. За да така да кажа, да не пренебрегнем никой, ако някой иска да каже нещо във връзка с използването на продуктите и резултати, които е постигнал, може да го направи сега или да замълчи завинаги. Не. Окей, заповядай. Да се включа точно за темата за холестерола. Става въпрос за майка ми, която е много възрастна, с един куп женски заболявания. Тя е лекар, между другото. Пенсионер от много години вече. И като лекар изключително много се позовава на класическата медицина. Пие с цели шепи всеки ден от традиционните лекарства, които се изписват там съответните начини. Сега при нея доста дълго продължи това консумиране на двата продукта боров прашец и бамбука. Значи аз още от февруари месец започнах да й давам
И някъде в началото на лятото, значи минали са може би 3-4 месеца, откакто беше започнала да консумира. Профилактичната доза? Да, в един момент ти казаха, я мини на по-масивна доза, но по принцип тя с цел, нали, да не бъде твърде много разхитителна, си мина пак на профилактичната доза, но на 3-4 месец първото нещо, което ми каза, когато ме видя след едно мое връщане в Пловдив, да ти се похваля, днес ходих и си направих изследвания. Холестерола, който от години не ми е бил в нормите, е бил изключително завишен, ми е вече в нормата. Не просто доближен, в нормата. Вика, това не мога да си го обясня по друг начин, освен с боровия прашец, защото какво ли не съм опитвала, нали, включително и народни методи, и класически методи, нали, според българската медицина. Но вика, това е наистина просто постижение, плюс това, че тя има проблеми с бъблиците, плюс уратите. Орея или урати, не мога да кажа. Всяко има някой, който да разбира повече, може би знае за какво става дума. Също беше изключително много в нормата. Беше се върнало в нормата. Така че темата за холестерола. Супер, много ти благодаря. Когато бях в Русия, имаше свидетелства за отзиви и резултати, като започнеш от обикновени настинки до онкологични ракови заболявания. И то включително на бебенца 7-месечни. Някои от вас са гледали този клип. 7-месечно бебе с левкемия, който го изписват и казват, една седмица има живот, нали, така да се каже, си отиде в къщи. Започват масивно, те просто нямат избор. 7 дена, ако стане, стане. Затова малко бебенци започват да му дават почти възрастна доза. Нали? В обикновени обстоятелства профилактичната доза е 3 пъти по-малка. И когато аз бях в Русия, бяха минали вече не една седмица, бяха минали 40 дни и то ставаше все по-добре и по-добре детенството. Нали? Хората, които бяха изпратили продуктите, просто го казах, това са наши познати, приятели и така нататък. Така че аз съм впечатлен. Но най-вече искахме да го видим в България, че то работи тук, за нашите условия. Нали, понякога хората казват, трябва да ползваме продукти от този регион, нали, от този климат и така нататък. Аз виждам, че хората обичат банани и портокали, макар че не растат, нали, в България. Но важното е резултата. Нали, резултата. Резултатите ние първо ще ги виждаме. Когато го прилагаме, разбира се. Така. Не се тръгва, нали? Да ви пусна някой филм? Добре. Ако има въпроси, сега може да ги зададете или пред всички, или след това, нали, ако искате в личен разговор. Стоиля, браво, много благодаря.